Изискванията за издаване на банков лиценз ще бъдат повишени, като дружествата вече ще трябва да предоставят данни за действителния си собственик. Разширява се и обхвата на лицата, които се приемат за свързани. Това са част от промените в Закона за кредитните институции, които бяха приети на първо четене с 109 гласа за и 54 въздържал се. С новите текстове се предвижда още при разглеждането на вътрешен кредит между свързани лица, решението да бъде единодушно одобрено от управителния орган, надзорния съвет и съвета на директорите на кредитната институция. Вносителят на промените в закона Менда Стоянова подчерта, че новите текстове са и в изпълнение на препоръки на Европейския банков орган, но по-важното е, че с дадените му допълнителни правомощия, отговорността на банковия надзор нараства. Тази отговорност, която за съжаление при апокалипсиса на КТБ, защото не мога да го нарека по друг начин, не беше оправдана, се надявам, че с тези промени, които ще увеличат правомощията на надзора, той ще оправдае доверието, което му се възлага. Вече взето становището на представители на банковите институции допълни Стоянова и преди второ четене текстовете ще бъдат прецизирани. Според левицата обаче това показва прибързване при готвенето на закони. Ние не приемаме подхода на препускане за 3-4 дни да решаваме ключови въпроси на банковата система и затова ние ще гласуваме въздържал се. Но още веднъж, уверявам ви, че текстовете, които ще доведат до подобряване на надзора и функционирането на банковата система, отделни текстове ние категорично ще подкрепим. Законът получи подкрепа и от Обединените патриоти и от ЕПС, които приветстваха намерението на управляващите текстовете да бъдат прецизирани преди второ четене.